чашките да ела. Че ти ги ради. Decorate and have a magical Christmas. Five pasta shells for who made these drawings for us. Love, Pixie and Trinkle. Hurry to post your Christmas letter to Santa today. Пойди направи тия дронинс. Аз? Петси ще остави. Вие двете. Сега петси ще остави дадоха. Те ти дадоха пет пастички. Да, виж казват пет. Пет. Ате, Георги, давай ми пет пастички. Ама аз не съм ги нарисувал. Ти ги нарисувал. Сега е бъркаме. 3, 4, 5. Има някой. Най-накрая, за нашата къща. Хубави ли са? Да. Да. Но как се закачат? Не се качат се. Не го пипай да не го изчупиш. Ам ще ложаме... Какво има там? Как ти стави го да пари? Оставили са ли тук буквуците, да гледа ги оправи. Е, не, те ставали. Има само тия. Има малко балонче тук. Е, тия, ефи колко са добри. Колко, колко са добри. Ще имате ли лайки? Има три писма за всеки по едно. Даже трябва да ги отцветите вие. Зад Георги, какво е това зад Георги? Христос лета. Не, зад тебе. Мисля... Помниш ли? Това го правихме с Мануела. Не, не, това е за Коледа. Какво пише? О, ето, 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 ето. От днеска се. Ама какво пише отгоре, най-отгоре? Please do this in December for extra points. 31 purposeful acts of kindness for December. Има и one on top of here. Какво е за днес? Днеска е 1 декември. Имаме една. That's wrong. Call relatives to say you are thinking of them and ask them about their day. Много прави без това. На кой ще се обадиш, Георги? Панико, малко панико. Ама тук е relative. Окей. Ние сега... Мануела! Не релатив, не френд. Анджурия? Роднина, на роднина. My family. Okay, my name is. What's my name is? Да. Айде сядете да ги напишете. Ама аз... I put this for you to open. Now, where's Santa Claus? Santa.